Дали времето е спряло? Или ние сме застинали за неопределено дълго време на едно и също място? Носех се в пространството като празно и изтръпнало тяло на автоматична скорост. Един ден, докато събирах тюли паднали от дървото, се загледах в една от тях. В този плод видях разрухата, с която се сблъсках. Кората като златна тъкан все още обхващаше цялото, но плесента отдолу го унищожаваше. Онази разруха, която остава скрита зад фасадата. Така наречените експертни анализи имат емпирични грешки в формулите. Така че въпросът ми остава какво точно се е случило. Обади се, когато пристигнеш, каза той. Без да знаем, че никога повече няма да се видим.